Възможностите на болниците са пред изчерпване, а медицинският персонал е на предела. Само за София заетостта на болниците е почти 90%. Зависи как се изпълни, разбира се, локдауна, но ако се изпълни поне по начина, по който беше есента, очаквам максимални брой хоспитализирани да е преди изборите и след 4 април вече да продължат мерките до тогава, да започне да намалява брой хоспитализирани. Британският щам е навлязал дълбоко в страната, а според Томов може да последва и вторична вълна от занзибарския вариант. Но 10 дни няма да стигнат, разбира се. Следващите 10 дни ще продължава да расте броя на хоспитализираните пациенти. В момента скоростта на нарастване е двойна спрямо миналата епидемия. Видяхме какво става първо в Англия, Ирландия, след това в Португалия. Наблюдавахме развитието на ситуацията в Чехия и Словакия. В момента в Унгария се дигат много стойностите. И виждам, че аз поне горе-долу в тези страни пикът на тази втора вълна не продължава прекалено много. То е от 2-3 до 4 седмици, така че едно намаляване на контактите в този момент би трябвало да повлияе. Дните аванс преди локдауна в понеделник са време за подготовка както за бизнеса, така и за семействата. Трудно може да се намери наистина баланс, затова се опитваме да правим това, което се опитват да правят и другите страни. Колко успешно ще видим, като под успешно аз разбирам не само поставяне под контрол на самата инфекция, а и минимални щети върху икономиката, защото на никой не му е безразлично какво ще случи. А експертите казват, че сме позволили пандемията да се разрасне твърде много, за да се овладее лесно ситуацията сега. Ако натискът върху болниците продължи, лечебната мрежа в София ще бъде в колапс.